На борда на своя вайо-луксозен самолет в зала Мусала на столичният хотел Хилтън, Sony представиха изцяло обновеното си хибридно портфолио. Датата не беше случайна, защото на следващия ден Microsoft се очакваше официално да презентира новата си Windows 8 операционна система, а именно тя задвижва таблета Ultrabook Vaio Duo 11 и реновираният T13, който вече има и сензитивен дисплей. Първият от двата продукта е изцяло нова концепция, не само при Sony, но и в технологичният свят като цяло. Това е таблет, който крие технически спецификации на мощен ултрабук и само с едно движение става и визуално такъв. За целта помага отварящ механизъм, заимстван от дисплеите при Alpha сериите на фотоапаратите на марката. Тук той е с диагонал от 11,6 инча и Full HD резолюция 1920 към 1080 пиксела. Картината е с голям мъгъл на странично виждане, контраст и наситеност на изображенията. За ефекта спомага технологията Opti Contrast Panel, която Sony анонсира. Теглото на устройството с цена от 2600 лева е едва 1270 грама, а задвижващият процесор двоядрен 64-битов Intel Core i5-3317U с 3 МБ кеш и 6 ГБ RAM. Вторият гвозда и в програмата на Sony бе Ultrabook T13. Той има идентични хардуерни спецификации, но вече във формата на типична преносима машина, или поне визуално стандартна, тъй като докосвайки дисплея разбираме, че той е капацитивен. А точният му размер е 13,3 инча с резолюция 1366 към 768 пиксела. Тук и цената е малко по-достъпна – 2100 лева. Като габарити тежащият 1660 грама T13 е широк 323 мм, дълбок е 226 мм, а дебелината спира на 19 мм в най-издадената му точка.